И се оказа, че ме изневерява. И аз знаеш ли какво реших да направя? Ще решиш ми, разбира се, че ще решиш. Какво направи? Първо ми се искаше да отида и да му запаля къщата. Ама смисъл наистина. Ще я запалиш ми, защо да ни я запалиш? Да, мислил на време с кого е спал. Но после си викам, прекалено е сега това, смисъл наистина малко е крайно. Малко е прекалено, да. В смисъл, то това си е престъпление. Не е хубаво. И поседях, помислих си и по едно време си викам. На мене никой не ми разбива сърцето. И отидох и купих кибрид. Ще купиш ми, защо да не купиш? За 10 стотинки и си решаваш проблема. Драскаш клечката и чао. Ама после ми стана жал. Като му изгори къщата, къде ще живее? Права си. Сега не стига, че ще ти е бивш, ще е и бездомен. Не е хубаво, не. Ама бях много ядосана. И отидох с кибрита. Да, това заслужава.